Футболни, харесва ли ви това, което правя? Искате ли да ми ударите едно рамо да продължавам да го правя? Ако имате 18 години, натиснете линка в описанието на този клип, регистрирайте се в сайта PalmsBet и когато ви се пускат фишове с футболни мачове, го правете там, а не другаде. Какво ще спечелите? Бонус до 100 лева в секция спорт и бонус до 500 лева в секция казино. Благодаря ви и късмет! Какво става, футболни? Както вече предполагате, истории ще бъде тази рубрика, на която ще обърнем внимание днес в канала, и по-конкретно футболистът, който ще бъде главен герой в нея, се казва Санти Касорла. Играч, който е известен със страхотната си техника, пасове, но също така и с тежката си съдба. През последните няколко години Санти Касорла нямаше възможност да прави това, което обича най-много, а именно да играе в футбол. Много тежки моменти му се струпаха и той загуби мястото си в Арсенал, премина в друг отбор, но повече ще разберете след малко. Ще разберете и защо кръсти клипа точно Човека Пъзъл. Преди това обаче не забравяйте да се абонирате за канала на Футболен мозък, ударите бутона subscribe, блъскайте камбанката и заедно да продължаваме да катерим нагоре по стълбичката на абонати. А сега е време за испанския магиосник Санти Касорла. Дано историята му ви е интересна. Приятно гледане! Санти Касорла е роден на 13 декември 1984 г. в малкия северно-испански град Ланера. Като дете Касорла обожава футбола. Той винаги носи топка под мишницата си. Футболните му идоли са големият датски атакуващ халф и нападател Микаел Лаудроп, който по това време играе за отбори като Лацио, Ювентус, Барселона и Реал Мадрид, както и великолепното крило на Барселона и носител на златната топка за 1994 г. Христо Стоичков. Малкият Санти почти всеки ден ходи на училище заедно с приятеля си Фран Риберо, който по-късно отваря бар в родния им град. Истината е, че те не ходят точно на училище. Двамата предпочитат футбола пред училищната работа. В резултат на това тяхното школо печели всеки футболен турнир в района, главно заради Санти. Той обича да играе футбол и с по-големия си брат Нандо, който дори се смята за по-голям талант от Санти. Те ритат в малката си къща, докато баща им работи в мините в града. Правят го въпреки опасността топката им да бъде отнесена от майка им Лоли заради счупените стъкла и прозорци, които Санти и Нандо оставят след себе си. Санти не харесва никой предмет в училище. Единственото нещо, за което мисли, е футболът. Започва да тренира в футболен клуб Ковадонха на 8 годишна възраст. Когато навършва 12, той преминава в Овиедо, където прекарва 7 години. До 13 годишна възраст Касорла играе с по-големи деца и само на терени с малък размер. Два фактора, които по-късно му помагат изключително много за усъвършенстването на безупречен контрол над топката. Санти е много дребен и слабичък като тинейджър. Когато е на 18, момичетата в клубовете често го питат дали е достатъчно възрастен, за да има приятелка. Неговият размер също не е нещо, което треньорът му в Овиедо Антонио Ривас харесва. Наставникът предпочита големи и високи играчи. Така в един момент Ривас решава, че отборът му вече не се нуждае от Касорла. Решение, което идва в точното време. През 2003 година, когато Санти е на 19, треньорът на втория отбор на Вилереал се свързва с него и така приказката започва. По време на дните си в Вилереал Касорла впечатлява със своите асистенции, изстрели, дрибъл, но също така и с характера си. Той просто никога не е ядосан. Никой не може да каже лоша дума за него. Но добрите хора често страдат. Една от най-големите трагедии в живота на Касорла идва през 2007 година, когато баща му Жозе Мануел умира след инфаркт. Човекът, с когото Санти обсъждаше всичките си мачове. Баща, който никога няма да види сина си да играе за националния отбор на Испания. Дядо, който никога няма да види внука си, Енцо, и внучката си Индия. След сезон в Малага през 2011-2012 Касорла става трансферна цел на английския претендент за титлата Арсенал. Той преминава при топчиите, подписвайки дългосрочен договор малко след като Лукас Подолски и Оливие Жиро правят същото. Санти става играч на мача още в първия си двубой за Арсенал. Първият му гол идва много скоро в срещата с Ливърпул на Анфилд.
По това време той бива редовно викан в националния отбор на Испания, спечелвайки Евро 2008 и Евро 2012. Касорла пропуска световното първенство през 2010 заради херния. В над 70 мача за Испания халфът отбелязва 14 гола. Той е щастлив в Англия. Има близък приятел в отбора Микел Артета. Хората в клуба са симпатични. Английският му не е много добър, но пък полузащитникът компенсира с брилянтни футболни умения, така че всички са щастливи. До октомври 2013 година. В мач срещу Чили Касорла пуква глезена си и играе целия матч с напукана кост. През следващите няколко години той продължава да играе въпреки болката, но един ден това става непосилно. Вечерта е от Чемпионската лига, Арсенал среща Лудогорец на Емирейтс. Вечер, в която Санти Касорла плаче от болка. Той претърпява операция на глезена в Швеция, но инфекцията, която получава по време на операцията, усложнява възстановяването му. Следват още няколко оперативни намеси, още няколко пъти, в които тялото му го предава. Раните му продължават да се отварят, отново и отново. Жълта гной излиза от глезена му през нощта и се просмуква през шевовете на крака му. Хирургът му Микел Санчес е абсолютно сигурен, че един ден ще можем да четем за Касорла в медицинските учебници. Арсен Венгер пък твърди, че това е най-тежката контузия, която някога е виждал. Медицинският екип казва на Касорла да се откаже от мислите си, че ще играе в футбол отново. Най-доброто, което може да направи, е да се върне при семейството си и никога повече да не стъпва на терен. Инфекцията на крака се разпространява и до коста. Санти Касорла рискува да загуби крака си. Следват 10 операции. Лекарите събират тялото му част по част. По време на една от операциите е взета кожа от лявата му ръка и е присъдена на десния му глезен. Кожа с татуировка с името на дъщеря му – Индия. Името бива разрязано наполовина. Последните букви от него вече са на глезена на Касорла. Аз съм пъзел, казва футболистът и добавя, но и също така съм футболен орех, след 636 дни без футбол. Имаше нощи, в които лежах сам далеч от дома и бях готов да се откажа. Обаждах се на семейството ми и им казвах: това е, приключи, утре ще кажа на физиотерапевта, че не мога да продължа. Но на следващия ден той става и продължава да се бори. Рехабилитационният режим на Касорла е брутален. Той живее в Саламанка, докато семейството му е в Лондон, където децата ходят на училище. Неговият дневен график започва в 10 часа сутринта и често завършва в 11 часа вечерта. Дните му са изпълнени с пилатес, плуване и физически тренировки, преплетени с физиотерапия. В един от редките дни, прекарани с сина му Енцо, малкият го пита: няма ли да играеш повече? Касорла щипва бузките му и му отговаря: ще играя, разбира се. С този крак изглежда малко странно, отвръща Енцо, а Касорла казва: малко по-различен от преди, но най-добре не го гледай твърде много. Постепенно Касорла постига напредък. През 2017 година прави първата си пълноценна тренировка. Силата в крака му се завръща. Не след дълго обаче самият той отново се връща на земята. През ноември 2017 кракът му подава отново. Изискват се още оперативни намеси, но Касорла не се отказва. Той никога не губи желанието си да играе в футбол, без значение от обстоятелствата. Санти се изкачва обратно нагоре по планината. Той достига върха през юли 2018, когато играе в приятелски мач срещу Ерколес. 636 дни, откакто последно е играл в футболен двубой. Няколко седмици по-късно Вилереал му предлага едногодишен договор с опция за удължаване с още една година. Той се завърна. На 18 август Касорла прави завръщане в Ла Лига в домакински матч за Вилереал срещу Реал Сосиедад. Нисичкият халф получава бурни овации, когато е сменен в 73-та минута. В началото на 2019 година Вилереал печели точка срещу трикратния пореден носител на трофея от Чемпионската лига Реал Мадрид, след равенство 2-2 от дома. И кой смятате, че вкарва двата гола за жълтата подводница в този така важен матч? Точно така. Санти Касорла. Същият Санти Касорла, чието тяло е пъзел. Същото момче от малката Ланера. В матч, който вероятно целият град е гледал, за да подкрепи техния Санти. Матч, в който малкият Енцо беше там, на трибуните, за да вика за татко си. Двубой, който би направил бащата на Касорла горд. Със своите 2 гола срещу Реал Мадрид, 34-годишният Санти Касорла показа на целия свят колко много оценява всеки футболен миг.
Сега, повече от всякога. Той показа колко е благодарен на Вилереал, че му даде шанс още веднъж. И най-важното, Касорла научи света, че футбола не се играе с крака, бедра, глава или гърди, а с сърце. Нещо, което контузиите и операциите не успяха никога да отнемат от човека пъзел. Футболни! Това беше поредният епизод на рубриката Истории в канала на Футболен мозък. Ако този клип ви е харесал, удряйте бутона лайк. Не забравяйте да се абонирате за канала с бутона subscribe и камбанката, за да виждате всички видеоклипове, които качвам. Харесайте Футболен мозък във Facebook, ето тук, или пък го последвайте в Instagram, ето тук. Социалните мрежи на лични съобщения ми пращайте, ако искате картинки, снимки, видеоклипове свързани с футбола, интересни моменти, които бихте искали да отбележа. Аз ще се радвам да селектирам, да избера най-добрите от тях и да ги качвам в страниците в Facebook или в Instagram. Разбира се, продължавайте да ми пращате мейли на futbolenmozak@gmail.com, а също така и да следите Community таба в YouTube, където пускам анкети или пък различни снимки. Продължавайте да подкрепяте Футболен мозък. Благодаря ви искрено и не забравяйте, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни! Кратка реклама за край. Ако имате 18 години, ви съобщавам, че ще получите бонус до 100 лева в секция спорт и бонус до 500 лева в секция казино след регистрация в сайта PalmsBet чрез линка в описанието на този клип. Играйте там вместо другаде и помагайте на Футболен мозък междувременно. Благодаря ви и късмет! In case you ain't know, so it's all. If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.